се, бе, герберасти. Вижте се, бе, това са ви хубавите ремонти в тази държава, бе. Вижте се, бе. Това е вода, бе. Това е вода, бе, мамичката ви мръсна. Това е отново тече вода от тавана ни, бе. Вижте се, бе. Вижте се, бе, майка ви дейва. Това лято организирана престъпна група ГЕРБ ДПС през пирамидата си домоуправа на Великов усвоиха над 6000 лева за ремонт над нас. И те чуите продължават, бе. Вижте се, бе. Мамо, искаш ли да поздравиш специално герберастите, които само крадат пари от нас и нищо ни поправят? Защото ми стъжниха живота, затова ли да ги поздравявам? Тия мръсни отрепки. Днеска сме дата, 17 ли сме вече днеска? Да. 17 декември 2025 и те чуите ни пак продължават, бе. Вижте се, бе, хубави герберащите, бе. Вижте се красотата, бе. Над 6000 лева освоиха ти това лято през пирамидата си домоуправа, бе. Вижте се, бе. И сега като пусна нова жалба, чингетата пак ще идват да ми думкат вечерно време на вратата, да ми блъскат, да ми връчват призорки, бе. Вижте се какво представлявате, бе. Вижте се, бе, това е вода, бе. Това си е чиста вода, бе. Мамичката ви мръсна дербава, бе. Ма специални поздрави на всичките, бе. Дълъг живот ви пожелавам, да си надживеете децата дано, бе.